Букурещ. За близо 4 милиона души, които живеят в румънската столица, всеки ден работят 60 линейки. Как Румъния успя да реформира спешната си помощ? Пътуваме на адрес. Според румънските изисквания, линейката трябва да пристигне до 8-та минута от подаване на сигнала. Преди няколко месеца във филма «Спешна недостатъчност» ви разказахме за проблемите на столичната спешна помощ. Липсата на лекари, ниското заплащане и остарялата материална база са сред причините често на смяна в центъра да има едва 11 линейки. В 8 без 20 сигурно му е станало лошо. С 9:30 идват лекари. Той още е топъл, като дойдох в 8:30. Няма 2 часа няма лекари. Може ли такова нещо? Как няма се ядосаш? Човека си отива пред теб и ти не можеш нищо да направиш. Какво е това безразличие от тази държава? Какво е това чудо? Както видяхте, дошли сме от Сточна гара до тук за 10 минути. Но там идва проблема. Ние сме дошли за 10 минути, а хората казват няма ви 3 часа. Може би е имало по-спешни, може да е имало катастрофи, може да е имало улични, може да е имало паднало от етаж, може да е имало деца. Кой определя кой да живее, кой да умре тогава, след като броя на повикванията и хората, които имат нужда от помощ, е повече, отколкото са тези, които трябва да й помогнат. Пристигаме в Букурещ. Спешната помощ, наречена СМУРТ, е стройно интегрирана система, в която са обединени силите на лекари, пожарникари и пилоти. Румънският модел е иновативен и взаимстван от спешната помощ във Франция и Съединените щати. Доктор Оприца, който ръководи СМУРТ Букурещ, обяснява, че екипите достигат до пациентите за не повече от 8 минути. Такъв е стандартът и ако линейката закъснее, медиците се наказват с незабавно уволнение. Правилата са много строги и важат за всички без изключение. Екипът получава адреса за около минута, минута и половина. Към това добавяме още 5 минути в път до адреса. Така пристигаме до пациентите за по-малко от 10 минути. Това е най-бързото време, за което може да стигнем на адрес. Не винаги обаче линейките са стигали толкова бързо до пациентите. Реформата в румънската спешна помощ продължава повече от 20 години. Зад нея стои един чужденец – доктор Раед Арафат. Палестинецът е обявен за национален герой. Румънската държава връчва орден за особени заслуги в развитието на спешната помощ на доктор Раед Арафат. Ще ви призная, преди 23 години всички вярвахме, дори и аз, че при всеки пациент задължително трябва да отива линейка с лекар. Но в Румъния променихме това. Осъзнахме, че лекарите са ни ценни и не трябва да ги хабим за висока температура, например. И сега, както аз, така и цялото общество, виждаме системата по нов, по-модерен начин. Сега ние имаме дългосрочен план за развитие на спешната помощ. Букурещ. На дежурство в румънската столица има поне 60 линейки на спешната помощ. Нуждаем се поне от още 60-70 линейки, защото с всяка изминала година населението на града се увеличава. Мога да ви покажа на картата, например, в момента имаме 10 линейки само в един квартал на града. Можете ли да си представите да имате само 10 линейки за целия град? Ако в Букурещ имаме толкова линейки, това ще бъде бедствие. Половината от екипите на СМУРТ Букурещ са пожарникари, преминали специално обучение за парамедици. Целта е да отиват бързо на адресите, като разполагат с оборудване за оказване на първа помощ. Тенази Александро е парамедик от 6 години.
На тази линейка работим заедно с още един колега, който също е пожарникар. Постоянно сме на улицата, от адрес на адрес. Всъщност ние почти не се прибираме в пожарната. И въпреки това, работата като парамедик ми доставя удовлетворение, ако спася човешки живот. Затова го правя и не ми тежи. В Букурещ има и моторизирани парамедици. Пожарникарят Адриан разказва, че успял да спаси мъж от тежък инсулт, защото пристигнал на втората минута от подаване на сигнала. Почти всеки ден имам подобни случаи, затова знам, че работата ми е много отговорна, защото ако закъснея дори с секунди, това може да коства живота на пациента. С мотора мога да стигна навсякъде много по-бързо от линейката, особено когато има задръстване. На най-леките адреси, като висока температура, например, отиват линейки само с медицински сестри. Спешната помощ в Румъния използва и като нашите линейки, но с тази разлика, че те отиват само на най-леките случаи. Лекарите в Смурт се пращат само на най-тежките случаи, предимно на катастрофи и бедствия. Екипът на доктор Олару се състои от 3 души – медицинска сестра, специализант по спешна помощ и шофьор, който е едновременно пожарникар и парамедик. Линейката на спешните медици е произведена само преди година. Тази линейка може да побере до 4 пациента. Почти всички линейки са като тази, чисто нови. Виждате, вътре имаме монитори, 2 легла, подвижен дефибрилатор. Ако, например, в този момент се случи земетресение, ние имаме всичко необходимо в линейката за едно такова бедствие, за да реагираме на момента. Това е една малка подвижна болница. Смурт разполага с още стотина супермодерни линейки. Те се използват при бедствия и големи инциденти. Румънската спешна помощ разполага с 11 високопроходими автомобила като този. Оборудването им позволява само за 11 минути да бъде разгърната военно-полева болница. Полевата болница може да обслужи до 50 човека. Работещите в спешната помощ имат специално облекло. Идеята е те да са подготвени за всяка ситуация. И тъй като професията им е считана за една от най-рисковите в страната, на терен лекарите задължително носят и пожарникарски каски. Дизайнът на гъщеризоните ни е взаимстван от екипировката на пилотите в армията. Те са огнеустойчиви. Произведени са от кевлар, плат, от който се произвеждат бронежилетки. Оборудвани хеликоптера и 2 самолета са в готовност 24 часа в денонощието да превозят пациенти от всяка точка в страната. Хеликоптер на Смурт има във всеки областен град в Румъния. Екипите на спешната помощ в момента карат с хеликоптер пациент, който е в критично състояние. За мен като спешен лекар в Смурт, Букурещ, имам възможност да натрупам много опит. Виждате колко модерни са линейките и хеликоптерите. Едва ли някъде другаде ще мога да работя с подобно оборудване. За всеки полет с хеликоптер спешните лекари получават допълнително възнаграждение към заплатите си. Месечно те получават до 1400 евро. В системата работят предимно млади лекари. Доктор Габриела Братусин е на 33. Веднага след като завършва, се присъединява към екипа на Смурт. За мен това беше мечта – да работя в спешната помощ. Заплатата ми е 1200 евро. Това е добра заплата за Румъния, но за други европейски страни е малко. Много малко. Доволна ли сте от работата си? Аз не работя в спешната помощ заради парите, а защото обичам това, което правя. Ако отново мога да избирам, ще направя същото. Ще започна работа в Смурт. В
момента румънската система за спешна помощ се радва на над 80% одобрение от обществото и е считана за единственото ефективно звено на здравеопазването в северната ни съседка. Хората ни уважават и ни подкрепят и дори ни помагат. Всички знаят колко е важна нашата работа. Това, което правим, е изцяло за тяхно добро. В началото на 90-те години обаче спешната помощ в страната е неефективна. Линейките достигат до пациентите за часове. Спомня си доктор Кристияно Ваеру. Тези линейки бяха толкова раздрънкани. Хората умираха, чакайки линейката да пристигне. И дори да пристигне на време, пак не беше сигурно, че ще ги спаси. В много от тях нямаше дефибрилатори, а кислородните бутилки бяха напълно празни. Можете ли да си представите такава система? Всичко започва преди 23 години в Търгомуреш, град в Трансилвания с население под 100 000 души. Тук за първи път се създава новия модел на спешна помощ. Службата започва изцяло на доброволни начала. Лекарите в екипа не получават пари, а първоначалната инвестиция е от лични средства на доктора Рафат. Реших да започнем сътрудничество заедно с пожарникарите в града, които започнах сам да обучавам като парамедици. Така линейките започнаха да пристигат при пациентите за минути. Експериментът е успешен и сътрудничеството става постоянно, а от 2008 година се превръща в модел за цяла Румъния. Днес спешната помощ в страната се приема като система с национален приоритет и въпрос на национална сигурност. Финансира се с 280 милиона евро годишно, пари, които идват от бюджета на държавата. Най-хубавото е, че дори когато се сменят управляващите в страната, системата не спира да се развива. Всички дават пари за СМУРТ. Системата има и публично финансиране. Обикновените румънци много ни помагат, за да развиваме системата. Така успяхме да купим един от самолетите, както и много от линейките. Когато хората са доволни от нас, те могат да направят официално дарение за системата. Подчертавам официално. При нас няма корупция, както в останалата здравна система. Ако получим пари на ръка от пациент, ще бъдем уволнени на секундата. Спешната помощ ползва и европейско финансиране за модерно оборудване. Към всички 68 центъра на СМУРТ в страната има изградено и спешно отделение. Парите за отделенията идват от Световната банка. Доктор Лавиния Орак ни показва спешното отделение в Търгомуреш. Всички спешни отделения към центровете на СМУРТ, като нашето, са снабдени с най-модерна апаратура. Сами може да се убедите в нивото, което поддържаме, дори в Търгомуреш, а ние сме в провинцията. Отделенията към центровете са разделени на принципа на френската система за спешност – триаж. Това е в основата на всяка една модерна европейска спешна помощ. Триаж разделя пациентите спрямо тяхното състояние. Ако, например, имаме пациент в критично състояние, който е пристигнал последен, той се преглежда първи, с приоритет. Още през 2006 година Румъния приема закон за спешната помощ. В него ясно се разписват критериите по отношение на спешността. 500 страници. Стандарти за всичко в спешната помощ. За линейките, за обслужването и за приема на пациенти. Цялата система работи с кодове. Код червено – най-тежките случаи, код жълто и зелено са по-леките. Като например за припаднал пациент, който има болка в гърдите. Това е червен код. Но за някой, който има лека температура, това е зелен код. А този с лека травма – жълт. Изобщо не мога да си представя спешна помощ без триаж, без ясни критерии по отношение на спешността. Това ще е тотален хаос. Законът задължава спешните медици да тренират симулативни ситуации при бедствия и аварии. За целта е създаден специален тренировъчен център. В повечето случаи упражняват спасяване на пациент от катастрофа. Правим и компютърни симулации, например за верижна влакова катастрофа. Това е важно за работата в екип.
Не знам дали нашата система е приложима в България. Вие трябва да намерите вашето решение. И трябва да го направите спешно. Преходът ни отне 23 години, но ние го направихме и създадохме една работеща система. Едва ли някой на улицата може да е недоволен от спешната помощ в Румъния. 8 минути. За толкова стигат линейките до хората.